Цял подай стопката и имаме много широчина. Яко пас. Жалко! Жалко! Тъч! Славо, мен! Славо! Саше, стреляй от всякъде! Чай. Колко време продължава матча? 5 минути. 5 минути ли? Да. Това е супер късно. Добре, хубаво. Саше, стреляй от всякъде! Ще стрелям, добре. Дай, върни ме. Пас! Василе, свали си якито, не се различаваш с другите. Нищо е той инкогнито така е, човек. Не го виждат. Фърля го. Пресирайте ги повече. Аре, стреляй, Василе! Стреляй, бе! Аре, бой, бе! Стреляй, бе! Аре, да хамал, бе, братле! Ти луд ли се? Нищо! Дай! Черно колко часа вечерта пи, бе! Си по масата, можеш, а? Тъч. Дай пак! Аре, Василе! Дай! Браво! Браво, бе! Народен талант! Следващия Барбатов! Ето го! Дай! Лазаре, пръскай! Дай! Бой! Браво, бе! Василе, тичай! Браво, бе, Саша! Абе, толкова няма корнери, ако е фатен. Направо е чистет. Василе, обръща се. Стой там! А, така. Браво! Лазаре, обърни! Дай пас, бе! Пасуй! Гол! Майка му дева! Абе, не трябваше да лакомеш, така е. Браво, бе, Саше! Пръскай ги от всякъде. Пръскай ги да тече време. Това е, печелим. 1-0 за сега, човек. Печелим, бе. Абе, още един гол солидно да има, човек. Преди нас е бавно. Много слаб тъч им даваха, ама карай. Те дадат ли продължение тук? Ако са наравно, бият до успех. Ага.
Доста лейв гол, брат! Мисля, тръгвайте си! Добро. Те смаряци боя слягат вече. Беше ми приятно да се видим до година. Какви са шматки, братле. Видя ли от другото поле и вкараха, брат.